Здравейте, мили зрители! Сега ще ви представя Майнкрафт трети епизод. Виждате, че не се гледаме ние, но екрана ни гледате. Нещо много бъгваше. На трети епизод направихме... Ние ще го направим кораб. Сега ще ви го покажа. И после ще ви покажа пак какво видяхме от интернет. Много хубаво. Това е за каране кормило, ама не стана хаскат кормило. Тук легалца. И за книги да си вземем. Ще извинявате, че бъгва. Това е затвор. Добре, тук. Стига бъгва, дей! Ето тук торчи. Чай да хапна малко. Добре. Електрон. Третия епизод ще ви покажам само неща, защото така е тук скелет. И завършихме така. Покрива направи стълби да се качваме там. Направи. Тук ни са знамената. Каза си който. В съндъкчик. Това са моите. Вижте сега как видяхме един. Чакай. Вижте, и тук може да се слага. Вижте какво хубаво знаме. Так. Вижте. Много да ви хареса това знаме. Така. Аномитето са на Англия, нали това в Англия и на Крипа. Какво да покажем? Не ги слушаш. Да. Ето, дами и господа, фърляме диаманти, че са напълнени с един хак. И можем още. Не с хак, да с... Когато да отиваме за лов, чакай да си такова не спаваме. За храна ли? За лов да убиваме тук или зомби. Той няма сега нищо. Аз такова. Видиме да... добре, ето дами и господа. Вие знаете, третия епизод направихме. Айде, сега Втория епизод е. Направихме такова. Изчакаме приятел. Добре. Сега ако умреме коце, такова не е и тук. Там къде съм. Пак ли да пускаме джиманчи? Чирчир. Чакай, стани. Ето там сюда. Това е много хубав хак. Не хак, не ви лъжиме. Не е хак. Това е просто не се бъгва. Това е просто измама. Правильно. Вот. Зеги. Ако сложим джиманчи, тук какво ще стане? Виж? Номери.
Трепай го. Аз поцели. Чакай. Яла още едно. Едното го трепах. Сега не бъгва, като гледате. Супер. Най-сетне да бъгва. Коца, вземи тази сготвена бържава. Коя бе? Тая, която тук ще. И да, ако ви хареса клипа, натиснете лайк. Ако не ви хареса, натиснете там какво искате. Ако искате, напишете коментар. Тия работи. Къде си, бе? О, мац. Ела тук, бе. Ела тук. Къде си, бе? Слушаме Сити. Няма малко в това. Това няма нищо. Мерих мина. Ако се запалим така. Да си говорим чиста. Я при къщата там, да тръгвам на зоната. Свино. И оцелих. Оцелих се. Супер. Съм малко, брат. О, и аз оцелих. Направи. Дадох се. Къде трябва да си върнем? Чакай, Коце, трябва да направиш така да не си загубим. Направи. Сега след... Кой ни лайква клиповете и който... Че не си мъртва. Не работиш така, трябва да не правиш. Добре. Убихме се, защото иначе се изгубихме. Но като гледате, имаме се още итемите, написахме един код. Който гледа нашите клипове и ги лайква и ги гледа много пъти, ще покажем триковете, които правиме. И които са безкрайба. И моята страница е Костадин Милушев, защото аз се казвам така. Да, покарам малко кораба. Това не се търпи пак.
Мите, ако те трясна, какво ще стане? Така. Какво направя? Какво прави сега? Мите? Аха. Тя ще си ги прави по-силни. Сега мога да се вика. С... Това се ли вера? Ето. Какво? Какво така да се прави? Само на мен ли да направи? Чули? Да, че. Те, ще ни пътя така гол, защото утре пък. Так беше. Да. И чак. Облича си ги да пекам, вие колко кръв ще взема. Чакайте. И какво друго ще ми кажа? Не. Ето. Не беше това. Какво направих, бе? Само го върши. Лам, това ти. Само лам. Какво ми трябваше за тези... Ами, господа, конкурентно още един път ще умре. Гледайте. Ама му изкефи. Нещо е диаманти. Кой влезе в моя сървър? Колко диаманти иска, толкова ще му дадеме. Штилте. Значи. Гледам. Ще дам едни пържоли. Чухте. Да те бъхте с ръка. Стига да е. Кръв ти взима с ръка, бе. Половин сърце, коце. Па с меча да я да видим. Пукниш. Ала. Ща. Щекна. Вече ми писна. Добре. Така. Аре да излизаме да свършваме епизода. Не. Тук ще свършим. Ами 14 минути вече. Запишем. Ами господа, това беше Айде сега намери. трети епизода. Опитай се, коце. И чао от мене и Димитър. Добре. Не е последния епизод. Сега свършва. Добре. Това беше от нас. И